Карате е окинавска бойна система, уникална и универсална в света на източноазиатските изкуства. В превод означава празна ръка, което ще рече, че боецът, практикуващ карате, с голи ръце може да надвие и победи дори въоръжен противник. Кьокушинкай е стилът в карате сравнително нов, създаден от корейският майстор Сосай Масутацу Ояма. Изучава изкуства от 9 годишен, като китайско кемпо, корейски бойни изкуства. През 1938 година изучава джудо в Япония, а после става личен ученик на Гичин Фунакоши, майстор и създател на Шотокан Карате До. В комбинация от всичко това и изолирайки се в планината Минобу, посвещава себе си в закаляването и основаването на Кьокушинкай карате. Стилът печели популярност над 120 страни, а последователите му са повече от 10 милиона. Един от клубовете, които посети екипът ни, бе в Чирпан, в малкия физкултурен салон на училище Явров. Тренировките се водят под ръководството на сенпай Красимир Кръстев, инструктор по Кьокушин карате. Възрастовата граница е от малки до големи, а все пак това е карате. Всеки е добре дошъл, щом е решил да закали тялото и духа си. Разговаряме с сенсей Красимир Кръстев, инструктор по Кьокушин карате, и няколко въпроса ще зададем. Какво ви накара да преподавате Кьокушин в град Чирпан? При регистрирането на федерацията, Българска карате Кьокушин федерация, идеята на самата федерация е да се разпространява Кьокушин колкото се може повече на територията на страната. В Чирпан нямаше такъв клуб, а имаше интерес и съответно дойдохме. Имаме медалисти вече. Значи нещата вървят добре. Правилно съм избрал града. А какво бихте ни казали за Кьокушина и какво представлява като бойна система? Значи Кьокушин е най-твърди и реален стил карате, който е измислен от Сосай Масутацу Ояма. Основното при него е, че се набляга на самодисциплината. Самата идея е да преодолееш себе си, да можеш да станеш по-силен, по-гъвкав, по-бърз, по-добрия. И съответно е една много добра система за самоотбрана. А какво дава Кьокушина на младите? На младите най-малкото, което дава една физическа култура, тъй като сега знаем, че всичко виси пред компютрите и се залежават и това е бич за младото поколение. Най-малкото е това. Не всеки ще стане шампион, но да се раздвижи, да се чувства добре, да се чувства жив. Това е най-малкото, което го дава. Кьокушина с спортен акцент ли е той, който преподавател, или по принцип се оповава на самата основа, традиция и етикета на карате да бъде не толкова комерциално? Значи Кьокушин по принцип е система за самоотбрана, то си е бойно изкуство. Съответно работим по състезания спортните варианти, където се цели максимално да се запази живота и здравето на практикуващите. Но съответно работим и бойните техники, които са истинската традиция на каратето. Майстори като Гичин Фунакоши са били изцяло против каратето да се определя като спорт. В момента се наблюдава едно явление, каратето стана прекалено спортно. Това. Какво бихте казали за това? По принцип състезанията то са начин на борба. Избегнати са максимално всички рискови удари, които може да наранят или усъкатят съответния практикуващ. Играем с протектори, с ръкавици. Просто няма начин. А плюс това Фунакоши, неговото карате е било карате до, което е много по-различно от Кьокушина. Като начин на практикуване, на подготовка. Има ли някаква помощ отвън, освен от самите младежи, които проявяват инициатива? Помощта основно госпожа Ненкова, която ни предоставя тази зала безплатно, за да може да работим, и общината, която обеща помощ, помогнала няколко пъти за транспорта, примерно състезания до Русе, до Варна, до София. Надявам се, че помощта ще бъде по-голяма. Все пак имаме медалисти тук, които носят имидж за Чирпан. Какво ти даде Кьокушина на тебе специално? Значи специално на мен Кьокушина ми даде сила и ми даде много сили в един вид. И ми даде самоконтрол. Започнах да обръщам повече внимание на детайлите, да упорствам повече, да го науча. И
Въобще всичко медали в този спорт. А иначе като промяна в самия характер, промяна към твоята личност, нещо допринесе ли каратето? Ами станах по-упорит и започнах да се занимавам повече и повече. И така искам професионално да започна и да продължа. На участие от състезателен характер ходил ли си? Да, ходил съм и имам много медали оттам. Най-значимите за тебе? Ами най-значимото беше, когато спечелих второ място на международното състезание в Бургас. Go. Joe.